Здравейте и добре дошли във втория епизод на подкаста на Доверие Ауто. В първия епизод си говорихме как протича процеса на вноса на автомобили. Също така си говорихме и за грешките, които ние хората постоянно допускаме. А днес ще преминем към една друга тема, а именно автомобилите от Корея. Защо станаха толкова популярни и наистина ли са много по-добра сделка от европейските автомобили? Нека започваме. Здравейте и от мен. Започваме с първия въпрос, а именно защо всички започнаха да говорят толкова много за колите от Корея? Аз вече го казах и в предния епизод. Съотношение цена, километри, качество. Това е най-добрият пазар в момента. Защо според теб всъщност автомобилите от Корея са толкова подценени? Аз не съм съгласен с това. В момента пазара на автомобили втора употреба е основно насочен към Корея. И много се поръча, така че не смятам, че са подценени. Тоест ти си от, може би, малкото хора, които не смятат, че са подценени. За мен доста хора не смятат. Така ли? Да, добре. Тъй като много хора поръчват, купуват, виждат километрите, виждат реално състояние. Да, и там има коли с връщани километри, но това е нашата работа, да кажем кои са, да установиме и така нататък. Да, а какво имат корейските автомобили, които повечето хора в България все още не знаят? Качество, добра поддръжка, със сигурност има и своите изключения, но ние ги проверяваме предварително. Тоест със сигурност там си ги поддържат много повече, отколкото ние тук в България. Аз смятам, че в България повечето хора си поддържат добре колите, нали, има и такива неглижирани хора, но в Европа това, което дават като смяна на масло, дори от представителства вече новите автомобили, те дават 30 000 км от смяна до смяна, което е адски много. Добре, а кое е най-голямото предимство на автомобилите, внесени от Корея? Много ще кажа, километрите и състоянието, в което идват. Те идват така, както ги виждаме. Като без дръскотини, дори доста често идват много добре почистени отвътре, абсолютно наистина в много добро състояние. Които са много бонус точки. Да. Да. Така, ние в момента се возим в автомобил, внесен от Корея, нали така? Точно така. Така, каква е тази кола и защо, примерно, ти би я препоръчал на нашата аудитория? Hyundai Sonata 2020 година, двойка бензин. Тази кола за мен, аз сега помежду другото за първ път се качвам в нея да я карам. Не съм я тествал, още я опознавам, тъй като сега тръгваме, нали? Се втосваше, значи. Да. Общо взето за едно малко семейство, тъй като тя не е чак толкова голяма, въпреки че има простор, може да видиш между седалките. Да. За едно малко семейство е перфектна. Сравнително нисък разход на гориво. За феновете на газови уредби възможно е монтаж на такава. Което е супер. Помежду другото в Корея има и такива със заводска газ, можем да предложим. Ефтина поддръжка. Единственият проблем на корейските са високите цени на тенките, ако нещо не дай си Боже се случи. Да, но този автомобил специално е супер комфортен. Ами да, и е доста запазен. 88 700 км е. Което е супер. Виждана как е като нов вътре, абсолютно. Тя цялата е като нова. Да, ние само сме изпъкнали отвънка помежду другото. Така както я виждаш, така е пристигнал. Наистина ли? Да. Но тя е супер лъсната. В смисъл, буквално тук що се едно си е взел от магазина. Абсолютно има. Тук там е само някакви съвсем нормални притоваряне и така нататък направени забележки. Много яко. Значи си оправдава очакванията. Да, буквално се едно си взимаш кола от шоурум. Да, в смисъл. Добре, ако някой разполага с бюджет между 20-25 хиляди евро, коя кола от Корея ти би му препоръчал? Като марка, като модел? Тук всичко зависи и какъв клас автомобил търси. Един вариант, ако търси SUV да е голямо, Hyundai Palisade, Santa Fe. Вече ако търси по-малък седанов автомобил, Kia K5, Hyundai Elantra, всичко зависи от класа автомобил. Ако пък търси повече лукс, може Audi A8, Mercedes S-класа също изпадат. За феновете. Да, BMW-та също има, дори имахме запитване за M4 съвсем наскоро. Абсолютно всичко има. И ние продаваме и BMW-та. Поне да, нали, за нашето мнение това няма значение, BMW-та също се продават. Добре, ако трябва да препоръча само един автомобил от Корея на свой близък, кой би бил той? Ако е по-млад, определено бих препоръчал както беше М4-ката, тъй като наистина малко километри, Поршета също изпадат на добри цени. На някой по-възрастен вече, средна възраст, не знам как да го определя, Hyundai Palisade, който казах, е доста добър вариант за по-легнали хора, с семейства. Така че тук, ако има някой, който гледа видеото и се чуди, ето дадохме ви една препоръка. Так сега да се сваля аз очилата и продължаваме към следващия въпрос. Какви автомобили имате налични в момента, които според теб хората задължително трябва да видят? Това, което е останало в момента е Audi A6, 2014 година. Сега с километрите ще излъжи или 145 или 165 хиляди км беше, едно от двете. Така. В много добро състояние. Единственото още не е пуснат. Той пристигна съвсем скоро. Значи е новичък. Да,
новичък за нашите стандарти в България, да. Бил е чисто нов. Добре, новичък в автокъщата. Да. Единственото, което е при тест драйв, чух по трофане, още не е минал инспекция в сервис, трябва да оправим окачването, трябва да видим дали има някакви други забележки, да се отстранят, за да може да си дадем гаранцията, която даваме за него. Абсолютно. Hyundai Sonata, която караме, Kia Sorento 2016 година с доста екстри с джип. В тези години дизелов имаме, всичко друго е по поръчка. Между другото, в момента, откакто сме започнали да се возим, аз изобщо не усещам, че караме. Супер плавно возим. И за класа автомобил, който е, да, наистина. Нали? Не може да го съпоставим, примерно, с BMW 7, A8, S-класа, няма как, но за класа автомобил, който е дори доста безшумен, защото старите Hyundai всичко се чуваше вътре. Да. Така че, кой е автомобилът, който най-често препоръчваш на свой клиент? Тук всичко зависи от търсенето на клиента. Нали, започваме с задаване на въпроси. Ние имаме една анкета, която се попълва. Какво желае, как кара повече градско и извън градско, това също има много голямо значение. За да може реално да разберете всичките му изисквания. Да, дори ходи ли на ски, дали да е 4x4 също, дали ходи в по-заснежени, по-пресечени терени. Абсолютно всичко това и тогава мога да препоръчам автомобил. Ами да, реално, защото всеки има различни хобита, различни, как да кажа, ситуации, за които използва автомобила си. И в момента, ако някой от вас, гледайки този епизод, си търси автомобил, тук е момента да кажем, че автокъща Доверие не е просто автокъща, ами освен на личните автомобили, те предлагат и индивидуален внос, който се извършва по вашите изисквания, реално вашите критерии, това, което вие търсите. Не внасят само това, което предлагат или как по-точно да го кажа? Това, което е налично? Не предлагаме само това, което е налично, внасяме от цял свят. Според изискванията на клиента, за тези коли също даваме гаранция, което е много важно и се плаща само 10% капаро при внос. Да, и се организира целият транспорт до България, съдейства се с регистрацията и лизинга също, което е много важно по принцип. Много е важно, че лизинга е с предварително одобрение. Да. Не когато колата пристигне в България, а преди да се заплати колата в чужбина. И т.е. да си сигурен реално. Абсолютно. Да. Така, продължаваме нататък. Коя корейска кола най-често изненадва приятно клиентите ви? Ами, високия клас за мен, тъй като всички клиенти преди това обикалят, гледат други коли на по 300, на по 400 хиляди и така нататък. Като километри говоря. Да. И когато дойде такава кола в България, вече наистина виждаш разликата в колата. В сравнение с другите, да. Да, абсолютно. Това в България все повече хора предлагат внос от там. Тъй като, вероятно, да, колегите ни също не искат да предлагат някакви коли на високи километри и да се чуят после как да ги продават. Да се вкарват някой автогол. Абсолютно. Да. Добре, коя е най-голямата заблуда, която хората имат за автомобилите от Корея? Че няма авточасти за тях. Че няма авточасти? Да. В България? Това вярно ли е? Не е вярно. Има си за абсолютно всички и всичко се предлага. Защото при нашумелия им внос не смятам хората от тук, че не са се запасили. Ами не, то реално това се предлага и в Европа като автомобил. Да. Добре, как проверявате дали автомобил от Корея наистина си заслужава? Първо изтегляме историята на автомобила, проверяваме имала ли катастрофи. След това правим инспекция на място на автомобила. Инспекцията включва диагностика, оглед външен, всичко. Всяка една разпотинка се смени, измерване на гуми, състояние на спирачки, тест драйв и вече там се ставя протокол от човека, който го извършва. Това е всичко най-важно. Да, аз в интерес на истината и в Европа не съм виждал такова нещо. Между другото, хората наистина много добре трябва да си преглеждат автомобилите преди да ги купят, защото едно блъскане, това, че има само външна щета, отвътре просто не знаят колко много могат да се нанесат. Така ни блъснаха и нас и отвънка гледаш очукано от тук, от там, обаче отвътре после се качваше и волана върви на една страна. Значи има удар в окачването. Да. Освен всичко, нали, виждаш примерно пукнат фар, счупена броня, огънат калник, а отзадолу всъщност и маската счупена, радиатор сигурно се е разтекал и така нататък. Доста са нещата, които могат отдолу, тъй като всичко е пластмаса. Да, и са много ключови неща, които реално после ти пречат на това автомобил да се движи нормално. Абсолютно е така. И освен, че плащаш само повърхностни, а после идват от още и още неща. Да. При вторичен оглед много неща се появяват. Да, защото буквално удара дори да е супер лек, нанасящите. Да, абсолютно. Да не се нанася.
Вече в днешно време, нали, из 20 км да се удари автомобила, може да изкриви нещо или да щупи броня, маска отзаде. Дори от връзка нищо може да му няма, всъщност отзаде да е щупена маската или, както я споменах няколко път, или корпуса на фара, също много често се случва. И оттам почва да влиза влага в фара. И да стават неприятности. И горят кръшките в повечето случаи, инсталацията. Пак. Да. Имало ли е случай, в който сте казали на клиент, не купувай тази кола? Да, естествено. Като видим, че има много удари, случва се, нали, там имат, затова вадиме историята, това е хубавото, че наистина се показва. Или като видим, че е била рент-кар или такси в Корея. Да. Всъщност, също клиент, ако си хареса кола, която е без регистрационни номера в Корея, също я отказваме директно, защото това 99% е за връщани километри. Тъй като законодателството им е такова, че те не могат да връщат коли, които са регистрирани все още километрите. И ги е страх от това. Да. В принцип нормално би за някой особено, който не разбира чак колко. Да. До сега говорихме основно за автомобилите от Корея, но докато говорим за Азия, няма как да не вмъкнем и Китай. Всъщност това са автомобили, за които допреди години буквално не се споменаваше и думичка, а сега анализатори твърдят, че те могат всъщност да превземат автомобилната индустрия. Така че нека малко включим и за тях да си поговорим. Примерно първият въпрос, който бих ти задала, Азия променя ли автомобилния пазар? Определено го променя с цените на автомобила. Те затова и от Европейския съюз наложиха по-големи мита на китайските автомобили, за да може малко се изравнят нещата, тъй като те си гледат нашето производство тук, но пак не могат да ги бутнат. Все повече представителство навлизат дори в България, където ние малко сме искаме си класическото. Да, харесваме си го, но въпреки всичко правим впечатление, че много Dongfeng се кара вече, BYD навлизате първа в България. Това е, нали, който хареса електрически автомобили, за мен това е най-доброто, което може да има. Значи ето тук още едно съвет, че ви вмъкваме. Xiaomi също изкараха, нали, ние сега си говорим за телефони, страхотен автомобил и то там е наистина се едно някаква кръстоска между iPhone и Samsung Аз съм виждала това нещо сега. Аз искам да кажа, че е кръстоска, защото те са Pro Max, Ultra и така нататък. Да. В смисъл, наистина те си марка за телефони, но това е най-бързата кола произвеждана, 1600 коня, близо 1560, седанова, имат и много красив джип. Аз лично много ги харесвам като интериор, но електрически са. Между другото, не съм се заглеждала по нито един, нали, от тези, които спомена, обаче ми прави впечатление, че приятелки ми показват точно този тип китайски автомобили и казват, че биха си взели тях. Абсолютно. Реално смисъл, запалват се. Надявам се не автомобилите, приятелките. Да! Тъй като има и тази опасност. Факт, така е, все повече хора гледат натам и изкарват много хибриди в момента. Аз лично това, което ми хареса, но не се предлага в Европа, на Huawei колата, Maestro S800, мисля, че беше точно така. Ами, аз лично харесвам Mercedes, но няма Maybach, примерно, който да има толкова много екстри. Буквално там с едно движение може да си затъмниш прозорците, да си отвориш вратата, да ти слезе телевизор от тавана. Какво? Това е кола за мързеливци, значи? Направено че всичко на един пръст разстояние. Това е кола за бизнесмени, които се возят повече. Да, които прекарват ежедневието си, кажи, да, в колата. абсолютно. И наистина, а мощностите, които вадят, като Xiaomi, примерно е джипа е 500 и кусор коин. За електрически автомобил ли говорим? Да, всички са електрически. Всички са електрически. Да. Това е яко фърче, значи. Поне до моите разбирания. Не, то в днешно време това не е някаква свръхмощност. Аз лично преди 15 години, мисля, че вече имам книжка. Тогава 200 коня кола беше вау. Сега вече е съвсем обикновена. Да. Както се вика, дава се и на новите шофьори. Да, все повече и все повече. То това се отразява и за жалост на пътните инциденти. Факт. Които напоследък са супер много. Според теб китайските автомобили наистина ли са толкова добри, колкото всички започнаха да говорят? Ами това все още не може да се докаже. Във времето ще се покаже, тъй като те сравнително скоро, може би да минат още 5-6 години, тогава вече може да се даде повече точност. Добре, а като има толкова всъщност добри критерии или не знам как да се изкажа, защо все още не са превзели, как да кажа, Европа? Точно заради това, че не са се доказали, но да не се я превзели, тук не съм съвсем съгласен, тъй като вече
правят все повече представителства. В България вече дори виждам автомобили, които аз, занимавайки се с това, не съм ги чувал. Да, наистина там все едно във всеко гараж ще се произвеждат някаква марка. Но не им дава много дълго време. Съвсем скоро просто... Или пък ще израснат много. Да, и това го има като вариант. Ако ги нямаше високите европейски мита, щяха ли китайските автомобили вече да доминират на европейския пазар? Те дори сега вече доминират, а тогава пък съвсем. Това беше целта, нали? Но дори не могат и сега да ги бутнат. Примерно SUV Dongfeng, виждам, нали, че се купува за около 30 000 евро, което за SUV е нищо. А много хора пък са на мнение, че е по-добре, давам го като пример, по-добре карам Dacia нова, отколкото старо BMW или Audi или Mercedes или каквото и да било, което аз не съм съвсем съгласен. Все повече го чувам и точно преди няколко дни за това си говорихме. Водеше се един спор как всъщност е по-добре да си купиш нова кола без значение, че не е Mercedes, Audi, BMW, отколкото примерно да караш някоя по-стара. Но ти какво мислиш всъщност за това? Така и така подхванахме темата. Те вече разчитат на гаранция, която и все повече търговци втора употреба дават с опция за удължаване. Не смятам, че това е проблем. Все пак, когато я си говорим, някои автомобили си имат своите детски болести, по-малко време за експлоатация и така нататък. Вторичният пазар също им е слаб, точно поради тази причина. Доста по-бързо им пада цената. Тук всичко зависи от бюджета на човек. А ти какво би направил? Би си взел примерно чисто нов автомобил или да заложиш на класиката? Ако трябва да си купувам чисто нов автомобил, ще си купа на 3 месеца. На 3? Да. На 3 до година. Ще кажа защо. Първо, нали, аз си го гледам от търговска гледна точка. Винаги колите съм ги гледал по този начин. Цената ще му е малко по-ниска. Ако е имало някакви заводски дефекти в този автомобил, ще ли да излезнат. Тъй като в днешно време кола с счупен двигател, която е чисто нова, доста често се случва дори на най-добрите. Да. Така че предпочитам да взема кола на 3-5 хиляди км, нещо подобно. Което все пак малко се едно да е, не знам, тествано. Но за да има нашата професия, трябва да има и тези, които купуват новите автомобили. Кои китайски марки според теб ще започнем да виждаме все по-често на българските пътища? Аз ги споменах, BYD-то, Dongfeng-а. Виждам, че Omoda доста напредват и Xiaomi-то ще навлезе много. Това ми е много странно, като го кажеш, наистина се едно говориш за телефон. Да, то си е все едно телефон. Колата е много интересна. Телефон в по-голяма кутийка. Джипа на мен някъде ми прилича на Астън Мартин, честно казвам, джип. Така. Много интересен интериор има и заслужава си, дори бих покарал по-дълго време такъв. Значи, аз имах честа да го очакваме карам. ли в бъдещето? Ако се отвори възможност. В интерес на истината, аз имам такива намерения в някакъв момент да внеса. За продажба, може в някакъв момент да се случи да снимаме от такова нещо. Може да си внесеш и за теб. Може и за някой от гледащите, ако има такъв интерес. За мен, нали, вече си казах мнението за електрическите коли. Доста често ми се случва да пътувам на разстояние 1500 км, което без да правя големи почивки и не е за мен. От тази гледна точка, да. Значи няма да се пречупиш, няма. Да. Добре, пасуваме ги тях. Така, BYD. Защо изведнъж всички започнаха да говорят за тази марка и какво трябва да знаем за нея? То не е толкова отведнъж. Хората, които са в бранша, говорят от няколко години за нея. Тя не е нова марка. Доста години хората разработват този автомобил. Може би по-скоро ние, които не се интересуваме, разбираме сега. В Китай е много продавана. Дори в един момент беше най-продаван електрически автомобил в света, тъй като там пазара е много голям. Сега не съм сигурен, не съм чел отдавна проучвания дали Тесла не са си върнали лидерството, но колата предлага супер комфортно каране. Имат електромагнитни окачвания, което значи, че наистина тя дупките не ги усеща. Аз съм карал такъв джип на BYD. Се носи по лодка. Сега си го представям. Наистина се носи в лодка, адски комфортно. Това, което ми направи впечатление при него, че го няма рязкото оттъргване, което създава дискомфорт в човека понякога. Да. Нали, ако го търсиш като ефект, има го.
Но когато подаваш плавно газ, не ползва пълния въртящ момент веднага. И го няма това засичане Няма все го едно. точно така. Да. И това много ми харесва. Все едно караш нормална кола, просто няма го звука. Да, това дори на мен на звучение много ми харесва, защото понякога просто е отвратително, да си кажем. Ами да няма звук, колата за мен липсва емоция. Но ако бъдем честни, в София, ако има само електрически коли и мотори, градът ще стане много по-тих. И това е така, защото тук движението е постоянно. То Точно е така. непрекъснато, няма ден, няма нощ. Да, Просто тук се като мравчици. абсолютно, само чуваме движението на гумите, което наистина в един момент ще побудеме, може би от тишина. Хората, които живеем И тук, това сме го има, свикнали да. на това нещо. А за този автомобил, който казваш, че нали, не се усеща през дупките, какво мисли за българските пътища? Дали могат да променят това за този автомобил? То сега като удариме дупка на 20 см, усеща се. Да, тук няма как. Няма какво да коментираме, но по околовръстовдороднатините шахтите не се усещат, тъй като ние нали сме на Самоколско шосе, скоро го ремонтираха, те шахтите са доста дълбоки, не ги направиха като хората, там не се усещат. Вау, това е супер значи. Да, има и пробег около 500 км реални, които всъщност доста добро и за извънградско каране из България. Което е файн. Да, тръгваш примерно за Добрич, Калиакра, там най-далечите точки от София, с едно зареждане за половин час и стигнал. Това, що ме с едно зареждане, е смисъл много добре. Да, Като имаме в предвид, че Според има зависи. автомобили с по-малка мощност, които... така е абсолютно. Да. Добре. Възможно ли е BYD да изпревари BMW, Mercedes и Audi през следващите 10 години или това още звучи нереалистично? Звучи нереалистично за нас. Хората работят наистина. Те правят адски голям завод, колкото един град е голям. Така. Така че те работят по този въпрос. Тоест, все пак малки начинки има за такова Има, да. нещо. Да. Има поне да ги настигнат, да ги Тук за задминат. феновете. Но както казах и в предишния епизод, сърце ме боли да го кажа, но BMW направиха страхотен електрически автомобил. Това мисля всеки тук, че трябва да си те извади и да си те запише на рингтон някак Първо си. казвам, че BMW са направили страхотен автомобил, второ електрически, нали? Двете неща, които не Отричаш. харесвам, но признавам им го, нали? Така е. Така че ево. Виж сега, ние поне... Не, ти можеш да си признаеш поне нещо такова, аз все още не съм се научила. Понякога, чисто професионално, няма как да не го кажем като положителен аспект някакъв. Да. Нали? Едно е личните пристрастия, друго е чисто професионално, как да го кажем. Абсолютно, трябва да се разграничават двете винаги. Абсолютно е така. Да. Коя китайска кола, понеже до сега изброихме няколко, най-много те е впечатлила? BYD-то. BYD, И Xiaomi. оставам. Може би Xiaomi-то. Xiaomi. Xiaomi-то с скоростта, която има, с всичко това, спирачките, които са сложили, нали, в топ модела, който е Ultra. Тук в случая нашия спорт, нали, Pro, Ultra е най-високо. Добре. Така че Промах, значи утра тук. iPhone отпада. Да, тук има неразбирателство между марките. Така. Какво правят китайските производители по-добре от европейските всъщност? И има ли всъщност нещо такова, което правят по-добре? Съотношението цена-качество. Че си отговаря? Или? Значи там можеш да купиш кола с много екстри, наистина много добра изработка за много по-малко пари. Да, което на фона на това, което виждаме тук в България, Абсолютно. е абсолютен плюс за всички ни. Освен всичко, пробега на електрическите китайски е доста висок, доста са работили над батериите си. Тоест да са и по-издръжливи. Да, точно така. Като BYD имат за цел, те в Китай така, да направят смяна на батерия без да зареждаш. Купуваш си колата без батерия, което е допълнителен бонус, че няма амортизация на Така. батерията. Това, което хората най-много ги паши в момента. И все едно си зареждаш гориво. Плащаш си за батерията, И те просто сменят батерията. Тя за 5 минути и продължаваш. Това го чух наскоро и не вярвах. Не вярвах, че е Аз мисля, истина. че предишния епизод го обсъждах. Дали беше тогава? Да, най-вероятно. Възможно е, но наскоро също пак го чух и просто аз не вярвам за това как е възможно, но вероятно вече всичко става възможно. Много работят в такава насока да улеснят потребителя. Ами по принцип наистина е много по-лесно, защото има автомобили, които трябва да спреш и да ги заредиш на ток поне час, което отнема от времето, особено ако бърза са някъде. Така е. И се едно препятствие един вид. Аз това, което смятам като цяло глобално за електрическите коли, ние се опитваме живота, нали, производителите като цяло много да го улеснат. Едно време си пишехме някакви записки на тефтер. Аз все още го правя, тъй като си предпочитам. Да, между другото и аз.
повечето хора, нали, в момента дали на таблет, дали на телефона, всичко е дигитализирано. Факт. Същото става и с автомобилите, което до някъде бяга чара в тях. Дори това и в автомобилните състезания е така. Нали, някога Формула 1 ще дам за пример, имаше зареждане на гориво, тактика, всичко беше до пилота. Докато сега е един инженер, който създава един автомобил и той просто добре обучен пилот излиза и убива всички. Като това не променя ли цялостната идея като цяло? Така е, наистина променя много и прави спорта не толкова интересен. Факт, защото ти като знаеш какво стои зад колисно един вид и... Абсолютно. За някой период, аз ако тръгна огледал, няма да разбера, но в случая вече знам. Така че... Добре, според теб Германия започва ли да губи битката си с Азия? Не. Все още не, тъй като в Европа ще се предпочитат доста още дизелови автомобили, бензинови. Също големите марки се опитват да наваксат. Всъщност те си разработват никак не лоши автомобили. По принцип, да. В интерес на истината за мен Audi изостава най-много от всичките, от трите големи марки. Audi изостава най-много. Защо? Нещо на VAG групата като цяло не им се получава, въпреки че аз съм продавал, в момента дори имам две Шкоди Enyaq, ID3-та съм продавал, четворки, не навлезнаха толкова. Корейците като съотношение цена-качество, пък примерно с Hyundai Kona и Ioniq, доста надделяха на този пазар. Малко ги понатиснаха? Да. Да, добре, разбирам. Но това за Audi беше удар под кръст. Така че казвам, сега го разбирам. Реалисти сме. Да, така е и по-добре между другото, за да няма залъгани. Така, след 10 години, коя държава според теб ще прави най-добрите автомобили в света? Това не мога да го кажа. Мисля, да, интересувам се, чета, но за мен никой не може да го каже, тъй като икономиката се променя абсолютно всеки ден, войни се правят сутрин, Да. обед и вечер. За съжаление. Няма да се очуди заради автомобилите да направят някоя. Така че не мога да кажа. А има ли такава, която би ти се искал всъщност? Аз искам това, което е към момента, да се запази. Да си остане така? Да. Да. Окей, За мен приемаме. пак казвам, тези три марки, които са немските, те трябва да са си лидер. Винаги са били, въпреки че аз Audi много ги харесвам, в интерес на истината първите им по-сполучливи автомобили са 90-те години, края на 80-те, началото на 90-те и тогава после налага като марка. Добре, ако днес трябваше да инвестираш в една автомобилна компания, коя би била тя? И защо всъщност? Или BYD, или Xiaomi. Може би Xiaomi. А защо? Много се развиват, много напредват, винаги в такива компании акциите са по-ниски в началото, въпреки че вече е късно според мене. След това излитат в небесата. Също Тесла е вариант, тъй като Илон Мъск, нали, стана първият трилионер, това също се отразява на акциите. Не съм ги гледал в последно време, да, аз преди ги следях доста, но съм сигурен, че се е отразило. Ако си на 20 години и имаш бюджет от 25 000 евро, каква кола ти би си купил в момента с това мислене? AMG някой е. Така. Mercedes. Може би, защото S-класата, нали, не отива на 20 годишен, CLS, E-класа, може S-купе в интерес на истината. Някакъв такъв автомобил. Но няма стигна 25 000 евро, да е. Аз казвам какъв автомобил бих си купил по-скоро. Или AMG GT. За 25 000 евро малко трябва помисла. Да, защото е малко по-ограничен бюджет за колите, Не, които CLS. говорим. CLS около 13 годишен влиза като цена. Би влязъл. Да. Да, това е много файн тогава. Ако някой се замисля... Така че може би, но няма да е много добра покупка, защото ако имам 25 000 евро, нямам нищо отстрани, първо не мога да го обслужа, там са керамични спирачките, няма да е много обмислена, в последващия ремонти, ако има, няма да мога да си го позволя. Трябва да имам доста добър доход. След това, да. Затова е много разумно преди да си купиш автомобила, да помислиш и за поддръжката после. Едно нещо, което 20 годишен не прави по принцип. Те и по-възрастни не го правят, но в крайна сметка понякога. Другото, така идва ми Ford Mustang също бих си купил, тъй като Много хубава кола, между другото, наистина. аз много съм продал назад във времето. Там поддръжката не е голяма, като изключиме разхода на гориво. Иначе самият двигател 5000 кубиковия е здрав, дискови накладки са ефтини. Не е толкова скъпа, той е за поддръжка. Не е скъпа и самата кола е ефтина, но тя е малко спартанска вътре.
Ами аз тия неща подробностите сега ги разбирам, но иначе чисто като модел, като жена бих казала, визуално на мен тази кола много ми харесва. Както... Супер спортна ми е такава и не знам, кефи ме. Да, Camaro SS също ти знаеш, че притежаваме такова с ръчна кутия. Да. 6200 кубика, също е здраво. Така че такъв тип американска спортна кола си заслужава. Да, така че сега искам само да отбележа, ако си на 20 години, надявам се да си чул това всичкото тук и да си вземеш някакъв съвет и извод за цялото нещо. Така. Да, само искам да отбележа, че много хора си мислят, че като си купат някакъв muscle car от Америка, то автоматично се превръща, че карат някакво Porsche или някакъв супер автомобил. Не, Поршето си е Porsche. Това е... Да, безспорно. Просто като поведение на пътя, като всичко останало, никой не може да го надмине. Абсолютен факт, аз подкрепям. Това мисля, че на всяко едно по-малко момиченце е бил мечтания автомобил като пораз. Само момиченце ли? Ами може и момченце, може аз някое говоря, нали? бокстърче, може да, някое малко кабриолетче на момичетата, но карерата... Аз помня, имах една карера 2000 година, може би като производство на играчка и тогава беше много модерно, с тъмняват стъкла, фарове, всичко, с маркет си бях затъмнил и до ден днешен тази кола си ми е мечта и един ден ще я взема като колекционерска такава да си има. А това е много яко. Да. Ето. Добре, бих ти задала сега вече последен въпрос. Каква кола според теб ще кара масовия човек след 10 години? Рационална бих казал. В смисъл, не мога да кажа марка и така нататък, както го споменах това с телефона, с всичко, как от тефтер минаваме на телефон и всичко подобно. Ще търсите рационалното, възможно най-дълъг пробег, тъй като ще не влизат все повече за жалост електрическите автомобили и ще убият автомобилния ентусиазъм малко. Въпреки, че може и да, както Xiaomi произведоха тази кола, може по някакъв начин да се опитат да го запазят, тъй като това като спорт винаги ще го има и да не е на улицата. Много важно. Аз също съм бил млад, правил съм глупости, сега като се замисля, нали, не бих ги направил вече като човек, който има дете. Дори когато тя е в колата, като изпреварвам камион по магистралата, много така предпазливо. Да, винаги. Нормално, особено като следим какво става по пътищата всеки ден и то някой път от супер голямо невнимание. Имало е опит да ме стисне камион и затова от тях малко ме е страх и така като слушам и последните новини, наистина има защо. И на тези хора не им е лесно, които са зад воланите на камионите, аз тях за нищо не ги обвинявам, така че... Това също го разбираме, да, абсолютно, но и аз съм имала същата случка и от тогава, като мина покрай камион, съм така, натръни просто. Да, абсолютно. Въпреки, че е нормално и за тях всичките часове каране, които имат, но все пак нищо не е оправдано. Ако си спазват часовете, няма да е точно така, но всеки си пази работата, началниците им ги натискат и спазват някакви срокове за доставки. Разбирам ги. Абсолютно, тях до някъде, но когато стане нещо, той си носи отговорността. Да, и като стане нещо подобно, няма как после да не си се стресна, макар и мъничко. Няма как просто. Ами, честно да ви кажа, доста, аз малко на тези неща съм по-перде, нали, защото ако тръгна си ослабвам на сърце, наистина психиката ми няма да издържи. Доста мои приятели са си отишли, познати също, не чак толкова приятели за щастие всъщност, но познати са си отишли при катастрофи. Не му давам такова значение, защото го има в живота. За жалост, ние наистина можем да се постараем да не се случва толкова много, но по-лесно ги преживявам тези неща. Да, защото то наистина, ако тръгнеш да слагаш, ще стане един огромен стрес за това, като си зад волана и тогава почва да се правят между другото още повече глупости. Тук е важно всеки за себе си да си извади извода, дали сега това кръгче, което правим, дори ние караме малко под ограничението, тъй като нали, снимаме, но дали си заслужава, минали сме примерно 50 км, да се минат с 10 минути по-бързо. Да. Защото... Какво ще ти спестят тия 10 минути? Да, аз си признавам, летял съм със скорости доста високи. Бил съм млад като всичките, даже се считам се за още сравнително млад. Това е хубаво, важно е как се чувстваш. Що нещо искаш да кажеш? Въпросът е, че в един момент нещата, нещо, което съм правил
Сега съм сигурен, че мога да го направя доста по-добре, нали, един завой да го взема, примерно, ако тогава съм го взимал с 100, с 130, но си дам сметка, Смело. да, давам си сметка, че това не си заслужава риска, спукана гума, така нататък. Има си писти, хубаво е, че я направиха. В интерес на истината в момента се движиме по околовръстното. Мое лично мнение е това, което направи държавата. Да, хубаво е, трябва да се ограничи и скоростта по околовръстното, но най-вероятно тази скорост ще я вкарат в София, което става още по-лошо. Защото тук няма да могат да карат бързо и ще го правят по булевардите от светофар до светофар, нали, Цариградско, България, така нататък, което там ще направят много пътни инциденти. И може да стане още по-опасно. Да. Не можем и най-вероятно ще. Не е премислено. Ами тук завършваме вече и втория епизод на подкаста на Доверие Ауто. Ако и вие си търсите автомобил от Корея, а и не само всъщност искате да си внесете не само от наличните, ами някой по индивидуална поръчка, можете да се свържете с екипа на Доверие Ауто, които ще ви организират и целият транспорт до България. Също така ще ви помогнат и с лизинга и регистрацията, което между другото е супер голямо предимство. Ако епизода ви е харесал, ще се радваме да го харесате всъщност, да се абонирате за канала, за да не изпускате и третия ни епизод и да напишете в коментарите всъщност вие бихте ли си взели автомобил от Корея или бихте заложили на някоя европейска марка. Благодарим ви, че бяхте с нас и до следващия епизод на подкаста на Доверие Ауто. Чао и от мен!